Краят на календарната година наближава, а с него идват и някои административни трудности за земеделските стопани, които кандидатстват за финансиране на проекти. Една от тези трудности е отчитането на одобрените проекти. По тази причина Националната служба за съвети в земеделието организира онлайн информационен семинар. В рамките на събитието бяха обхванати икономически и счетоводни аспекти от отчитането на проекти и кандидатстването за подпомагане за директни плащания. По принцип това са валидни правила за всеки един земеделски стопанин, независимо от това дали той участва по различни мерки за подпомагане или просто осъществява своята земеделска дейност. Първата стъпка е регистрация на земята в ИСАК. Това не е сложен процес като цяло и това, което се иска от нас, е просто да си попълним едно банково заявление в Общинската служба по земеделие и гори в общината, в която ние се намираме. Всъщност не го попълваме и ние, а експертите в тази служба го попълват, нали, от наше име, но накрая ние се подписваме, поради което е много важно да внимаваме всъщност какво точно е попълнено вътре и какво точно е отметнато, защото веднъж подадено или веднъж изтекли сроковете за подаване, вече връщане назад няма. Освен всичко друго, при самото изчертаване, ние сме вече длъжни от няколко години насам да направим и задължителна регистрация като земеделски стопанин. Това ще рече, че заедно с подаването на заявлението за директна подкрепа, ние трябва да подадем заявление и за регистрация като земеделски стопанин, свързана с зеления картон, който получаваме, анкетна карта, регистрационна карта и така нататък, като това нещо пък само по себе си от този момент нататък поражда и едно задължително изискване от наша страна оттам нататък да се осигуряваме и като земеделски стопанин, това е малко по-късно. При кандидатстване за директни плащания експертите напомнят, че е добре земеделците да се регистрират в системата за електронно управление на ДФЗ, за да виждат площите си и да следят дали са правилно очертани. Самото заявление за кандидатстване не е толкова сложно и казахме, всичко се попълва автоматично. По-важното за нас е, в момента в който той ни се поднесе за подписване, много добре да проверим вътре абсолютно всички мерки, по които искаме да участваме, дали са заявени. Особено специално внимание трябва да обърнем на обвързаната подкрепа, защото много често тя по един или друг повод бива забравена, поради което и ние разбираме до това нещо чак когато в началото на януари, а пък вече, нали, от тази година вече и от началото на месец декември вече, трябва да подадем нашите фактури или приемо-предавателни протоколи, там каквото и да е за обвързано подпомагане. Напомняме, че от тази година документите за обвързано подпомагане се подават през месец декември. Следващия важен момент, на който трябва да се спрем, това е регистрацията като земеделски стопанин. Аз предполагам, че повечето от тях са запознати с тази регистрация и все пак нека това ви служи като едно напомнене. Къде се осъществява тя? В Общинската служба по земеделие. Попълваме си анкетната карта и анкетния формуляр и колегите там ни дават нашето зелено картонче с попълнена документация. От тук нататък ние трябва да не забравяме да правим нашата пререгистрация всяка година или в началото на всяка земеделска година, т.е. като дойде октомври месец, ние е желателно да отидем и да си презаверим нашата регистрационна карта. За нас произтича задължение за осигуряване като земеделски стопани. Как става това осигуряване? С помощта на първо място задължително подаване на декларации към НОИ всеки месец. Това е така наречената декларация 1. Ежемесечно там до определено число, до 25 число, трябва да бъдат платени и съответните здравни, социални осигуровки, допълнителното задължително пенсионно осигуряване. За социалното осигуряване експертите съветват да се използват услуги на счетоводител, защото има опасност при пропускане на срокове земеделеца да не получи подпомагане, а да се окаже със задължения. Поддържането на стандартния производствен обем на стопанството определено нещо, на което ние трябва много сериозно да обръщаме внимание и не бива да се отклоняваме от поддържането на този стандартен производствен обем по никакви причини или поне трябва да имаме много уважителни причини, ако ние искаме да променим нещо в нашето стопанство.
Като цяло това е голям проблем, особено за малките производители, но имайки предвид, че именно тук, в възможността те да променят структурата на своите култури, съобразно, да кажем, пазарната среда или съобразно множество други изисквания на заобикалящата среда. Това е по принцип тяхно основно предимство. И отнемайки основното предимство на малкия производител, взето, ние го поставим в една така неравнопоставена среда спрямо по-големия, по-едрия бизнес. Първото нещо е да спазваме съвсем точно заложените в бизнес плана площи, култури и животни. Значи, от тази гледна точка ние трябва да се погрижим на първо място да успеем да сключим колкото се може по-дългосрочни договори, за да имаме едни правни основания за нашата земя, най-малкото за срока, за който ние ще осъществяваме нашите проекти. Друг важен момент, на който трябва да обърнем внимание, са сроковете, които залагаме. Които, на първо място, които залагаме и в последствие, които сме заложили за засяване, за саждане на нашите култури. Значи, немалко случаи аз наблюдавам с земеделски производители, които залагат срокове за засяване, за саждане на своите земеделски култури, които до голяма степен се разминават с едни нормални земеделски практики и дори се разминават доста сериозно и с официалната така агрономическа практика и документация, официалните агротехнически срокове за оптималното развитие на културите. Следващия етап от отчитането на проекта е представяне на документи за реализация на цялата продукция. Това е много сериозен момент, на който ние трябва да обърнем внимание, защото в принцип, съгласно българското законодателство, съгласно данъчното законодателство, значи то третира по принцип сравнително леко земеделските стопани, като дори принципно не изисква от тях издаването на документ за реализация на тяхната продукция в моментите, в които ние продаваме тази продукция на дребно. Така че формално ние имаме право да не издаваме такъв документ, обаче за кандидатстващите по мерките за подкрепа, органа Държавен фонд за земеделие ще изисква документи за цялата реализирана от тях продукция, поради което те трябва да се погрижат за това нещо. Фактура, стокова разписка или приемо-предавателен протокол. Всички тези форми важат, когато производителя продава стоката си на търговеца. Земеделецът е този, който издава документ. В него трябва да се съдържа показаната информация. Ние сме задължени да водим счетоводство в нашите стопанства, най-малкото от момента, в който ние подпишем договора с Държавен фонд за земеделие. Фондът стандартно иска счетоводни документи за земеделската дейност за 2 години – предходната и настоящата. Последната основна стъпка за отчета е попълването на данъчна декларация. По принцип, дори и без счетоводни услуги, всеки би могъл да попълни своята данъчна декларация сам. Особено пък ако неговите доходи са само доходи от земеделска дейност, общо взето, вие ще трябва да попълните само на едно или на две места – една или две или три цифрички в тази декларация, останалото вътре са сметки, свързани с тези цифри. Значи, това, което вие трябва да попълните в тази декларация е сбора от абсолютно всички приходи, които ние сме получили законно през годината. Или това представляват евентуално стойностите по нашите приемо-предавателни протоколи. В този компонент влиза и декларирането на всички субсидии, получени през календарната година. Попълването и подаването на счетоводните документи при отчитането на проект в края на календарната година е съществен етап от целия процес и е особено важно да се познава в детайли от земеделските стопани, които кандидатстват за подпомагане. Това беше акцента по време на информационния онлайн семинар на Националната служба за съвети в земеделието.